с мъка, предадена от моите родители, които са преживяли жестокостта на изселниците. Затова, говорейки за карнобатските бежанци, отдавам почет на всички бежанци от Карнобат и в това число и на моите учители, които ме възпитаха да обичам, да тача миналото, с които където те са родени. Майка ми е родена в Синикли, Силивренско. На 8 година, на 5 години, 13-та година, с коли, биловски коли, са пътували за Карнобат с моята баба и дядо, които най-добре знаят тук, се установяват в землянки, в бараки, струпани от слама и от дървета коливи, в района на института на Полшевика Карнобат. Там има и сега един извор, които са ползвали за вода. Тежки години, как се прекарвали и преживявали с работа по ниви в чужди помощи. И благодарение на това, че дядо Алекси и баба Панайота са имали някой лев, в 16-та година строят собствено примитивно жилище в Дренашката махла и 15-та година се ражда и втората дъщеря на майка ми сестра, 15-та година. Къде са работили? Как са живеели? Разказвали са ми и един трагичен случай. Вървим натварили сме коли с дрехи, с покъщена. Плачат деца. Това, че Хемингуей го пише също, майка ми го повтаря. Плаче детето за вода, няма кой да му даде една стомничка вода. Само една жена има стомни, но не дава на децата си, на другите деца, които плачат, защото са били пълни с пари. Тя, благодарение може би на тези скрити пари, те са успели да се замогнат по-лесно в България. Работила е майка ми на склад за тютюн. Имам и снимки от тях години. И благодарение на, да го кажем, маджурския инат, успява да преуспее. Баща ми, роден 1904 година, в село Еврели, Визенска околия. Богато, също богато семейство. Казвал ми е. Имахме много животни, имахме много ниви. Сине, къде са тези неща сега? Защо ги няма? Защо никой не ни ги върна? Това беше са неговите думи, които запомня. 13-та година всичко беше казано. 14-та година додаха турците, изселяха на, както казахте, ви изчакаха да се прибере реколтата, да вземат всичко, взеха ни говеда, взеха ни натрупаната зимнида, натвариха на 3 коли, на една кола 3 семейства. Качиха с тези коли и нас заведаха на пристанище, където с кораб след 3 дни, той помни, все пак това са 5-6 годишна, помни, тежко пътуване са по море и отиват, отвеждат ги в Гърция. Дадаха ни турска къща, освободена от гърците, била е турска в Гърция, 3 семейства в една къща. Немотия. Какво да прави баща ми? Хвана се да пасе на баща му, да пасе говедата в Гърция. Но, нека си признаем,
лошо е било отношението на гърците към българи. Вързаха на с брат му е няколко години по-млад. Отидаха да помагаме на баща ми, вързаха на и на захвърляха в една лъква и откраднаха животните. И тогава баща ми каза, не може да живеем повече в Гърция. Отидахме в Кавала, дадаха ни документи за България и с влак след 3 дни пътуване дойдохме в Карнобат. Карнобат трагедията повтаря. На гарата ги посреща някой, да го каже мошенник, и казва на дядо Илия, ако имаш пари, дай ги, а пък аз ще кажа къде да отидеш да живееш на село. Дядо Илия дава парите, след това няма нито такъв човек, нито село, където да отидат да живеят. Беднотия, трагедия, работят и след 18-та година се заселват в Спърхово, където отново няма какво да се работи, животновъдство и помощ. 20-та година баща ми започва работа в село Трояново, където има Повстанчеви, те е известна фамилия в Карнобат, знаете. Има работилница, фабрика, да го кажем, мелница. 22-та година, 25-та година се преселва вече заедно в Карнобат с Повстанчеви, които местят бизнеса, така да го кажа, от Трояново в Карнобат. Работа, живее, ми каза, под наем. И не, редно повече повтарям, 31 година се задовява, 33-та брат, след 3 години почива, работа. Ами, затова, говорейки пред вас, с почет и уважение към тракийците от Карнобат, към всички тракийци, които са успели да се отърсят от пепелта и да участват в строежа на Нова България.